Здравейте, Йорданка съм. На 42 години почнах да усещам странни неща с тялото си. Нерегулярни цикли, сухота. Мислех си, стрес от работата като кмет. Но продължи 2 години. Никой лекар не можеше да ми помогне. Опитах все. Хормони, кремове, билки, нищо. Една вечер четя в интернет и виждам перименопауза. Може да започне 10 години преди менопаузата. Аха, на 51 е менопаузата. Значи на 41 може да започне. После научавам за генито-уринарния синдром. Засяга 80% от жените. Не съм сама. И тогава случка. Една приятелка от Гърция ми разказва за нейната баба. Тя правила специално вино с червена детелина и ягоди. Рецептата на баба Мария. Една чаша сушена червена детелина, 500 мл червено вино, 2 супени лъжици мед. Настоява се 14 дни на тъмно. Червената детелина съдържа фитоестрогени, природни вещества, които имитират естрогена в тялото. Пия по една малка чашка всяка вечер. След 2 месеца